Здравейте хора, аз съм ДНК-БГ и днес се качих в Pet Arena и си направих нов балон дек. Сега ще го пробваме и ще играем Quick Match. Еми хора, това беше доста бърза битка, но нямах еликсири, така се получи. Да пробваме отново и да видим какво ще стане. Има една легендари. Пускам Гоблин Барел. Фриз. Помпай! Той пуска Бейби Драгън и какъв пропуск! И сега правим една малка атака, но това може да е тауъра. О, не бързай! Принца е спрян. Балон нанася демидж на Кинг Тауъра. Скелетчета нанасят също демидж на другия тауър. И за сега идеал перфект. Арчерки. Наш дефни са. Пускам балон. Да им дали ще може да вземе и другия тауър. И за съжаление не. Но пък набихме доста демидж. На 71 кулата. Дали ще пусне на рокет, дали не, ще видим. Явно пусна рокет. Но пък ние взимаме Кинг Тауъра и това е играта. Още само една коронка. Почвам с бомбер, Witch, балон. Ужас. Айде балон, давай! Един удар си един удар. Но пак направихме доста демидж. Не. Добре. Пеката нанесе само един удар, но това не е проблем. Ай!
арчерки. Добре, сега е наш ред да атакуваме. И правим контратака. Фриз. Аре бе, фриз. Аре поне два удара и нямам. Ай, дети са, моля ти са. Айде бе. Еми хора, дори да загубим, не сме сигурни, че сме взели краун чест. И спряхме пеката. Пускам балон и съм си приготвил фриз. Един удар. Еми, това е победа. Няма как за толкова малко време да ни изравнят. О, не бързи толкова. Аре, още малко. И взехме в последната секунда Кинг Тауъра. Сега да отворим краун честа. Така. 346 голд. 3 джейма. Отключихме Wizard. 15 запа за апгрейд. 26 Тесли и 4 Инферно Тауъра. Добре, апгрейдваме запа. И етия новата карта Wizard. На мястото на кое да го сложа, на кое... на място на бомбера, ако го сложа... Не... Ами за сега няма да го слагаме и ще си играем с този дек. Това е всичко от мен и до скоро!